Здравейте, уважаеми зрители! Днес завършиха консултациите при президента, след като правителството подаде оставка. За сега остава неясен въпросът дали в рамките на този парламент може да се състави нов кабинет. Във вторник държавният глава свиква и консултативния съвет за национална сигурност за излизане от тази политическа криза, в която се намираме в момента. За разговор по тези въпроси в темите днес съм поканил господин Четин Казак, заместник-председател на парламентарната група на ДПС. Здравейте! Здравейте! Господин Казак, вие бяхте на разговори при президента Плевнелиев. Как ДПС вижда изход от тази политическа криза в момента? Вижте, ние ясно заявихме на тези консултации при президента, че за нас по принцип политическа криза няма, нито парламентарна криза. Има факти, има подадена оставка на правителството на премиера Бойко Борисов. Там нататък има ясно разписана процедура в Конституцията, в какво се прави в такива случаи. Но има едно важно обстоятелство. Президентът Росен Плевнелиев е в края на своя мандат. Това означава, че той вече няма нито политически ресурс, нито политическата легитимност да извърви до края тази процедура. А и Конституцията го възпрепятства по отношение на част от нея. Така че ние препоръчахме вместо президентът Росен Плевнелиев да започва процедурата, а пък новият президент Румен Радев да я довършва, по-добре да остави нещата на новия президент или да се помъчим да излъчим някакъв програмен кабинет, преходен, излъчен от основните политически сили, така наречените системни политически сили, които са ясно припознати като в европейската координатна политическа система, да се разберат за някои основни неща, които трябва да бъдат свършени до края на тази година и в началото на следващата, да се приеме бюджет, разбира се, на първо място, окончателно и останалите важни закони. И след това вече, когато дойде новият президент, встъпи в длъжност, той да довърши конституционната процедура по разпускане на Народното събрание и насрочване на извънредни парламентарни избори. Добре, вие казвате програмно или преходно правителство. Това е, както се казва, терминологично да трябва да се уточни, но вие бихте ли участвали в такова правителство? ДПС е предвид. Ако има съгласие, както казах, между основните политически системни политически сили, естествено, че ДПС като една от тях би могла да участва в един такъв кабинет пропорционално на своето представителство. Но важното е първо да има съгласие. Принципно съгласие. Ние виждаме, че тази идея се възприема от част от политическите сили, но от друга част и то от основните политически сили все още не се възприема. Така че на този етап това остава само една идея, която ни е едно предложение, което ние правим. Подобно предложение направиха и вашите основни политически опоненти, Патриотичния фронт, Обединените патриоти, както се явиха на последните избори. Те предлагат два варианта. Експертен кабинет, те го наричат, вместо служебно правителство в рамките на този парламент, или сегашното правителство да остане, но без Бойко Борисов начело. Да, но има съществена разлика между двете идеи. Ние предлагаме този програмен кабинет да бъде преходен, т.е. да бъде временен. Докато те явно желаят 43-то Народно събрание да довърши до края своя мандат с друго правителство, което те наричат или експертно, или програмно, но така или иначе те желаят да бъде излъчено ново правителство, което да изкара до края мандата на 43-то Народно събрание, докато ние не желаем 43-то Народно събрание да продължи, ние желаем да се проведат предсрочни парламентарни избори и да се излъчи ново парламентарно мнозинство, съответно ново правителство, което да се ползва с нова подновена и засилена легитимност, което да продължи евроатлантическия път на развитие на страната. От друга страна обаче премиерът Бойко Борисов подаде оставка с тезата, че в сегашния парламент вече има сформирано едно ново мнозинство. ДПС, БСП и част от Патриотичния фронт. Това са абсолютно, как да кажа,
спекулации, да не използвам някоя друга дума. Никакво ново мнозинство няма в 43-то Народно събрание. Мнозинството си е все същото. Това е мнозинството, което подкрепеше до този момент и продължава да подкрепя правителството, съставено от ГЕРБ, Реформаторския блок, Патриотичния фронт. Всички останали политически сили, както виждате, имат собствени позиции, имат понякога диаметрално противоположни становища и виждания, така че 43-то Народно събрание явно е изчерпало своя ресурс и трябва да бъде разпуснато от ново избрания президент и да бъдат насрочени нови парламентарни избори. Да разбирам ли, ако се стигна до тази парламентарна рулетка, която всички наши зрители знаят, защото вече през тези 27 години на прехода са се случвали не веднъж и дваш тези рулетки, че ако президента Плевнелиев стигне до вас и ви връчи мандат за съставяне на правителство, вие ще му откажете. Разбира се. Ние сме заявили категорично, че в рамките на 43-то Народно събрание ДПС не може да бъде в основата на каквото и да е формула на управление. Тук стигаме вече до един важен въпрос, защото те са свързани, между другото, и коментаторите, и наблюдателите вече доста дискутират в това отношение. Ако се стигне до оставката, до разформироването на този парламент, как ще се проведат следващите избори? И всичко това дойде от резултатите от референдума. Днес екипът на Слави Трифонов, инициаторите на референдума, поканиха на дискусия всички парламентарно представени политически сили в НДК. ДПС обаче не участва. Защо? Защото първо ние считаме, че политиката, държавното управление, въобще начините, по които ще се излъчват бъдещите управленски конфигурации в страната, са достатъчно сериозна тема, за да се превръщат в един вид шоу или пък да бъдат обсъждани в формат на шоу. Напротив, ние очакваме другата седмица наистина да се проведат подобни разговори, обсъждане, консултации, но не в шоуто на Слави или каквото и да е друго забавно предаване, а в българския парламент, която е легитимната институция, която би могла да се занимава с подобни сериозни от държавнически характер въпроси, да обсъдиме плюсовете и минусите, да обсъдиме аргументите за и против и трите въпроса, предмет на референдума. Както знаете, резултатите от референдума бяха ясни, но от друга страна недостатъчно категорични, че да задължат Народното събрание да предприеме. Те, само 12 000 гласа бяха. Не са чак толкова много разликата. Не е 1 милион гласа. Факт е, че юридически няма задължителен характер резултатът от референдума. И затова той трябва да бъде обсъден категорично и да се вземе, парламентът да вземе отношение по него. Но като се вземат предвид всички мнения, експертни становища, като се отчетат дали плюсовите и минусите на едната, на другата система, мажоритарна, пропорционална, смесена, защото все пак България, като всяка друга държава, има своите специфики, своята история, своите политическа култура, политически нагласи, стереотипи на поведение, които трябва да се вземат под внимание, ако искаме да направим нещо полезно, нещо положително за страната, а не да създадем нови неподозирани до сега проблеми. Всички наблюдатели и политолози казват, че ще влезнат три партии в следващия парламент, ако се промени избирателната система, стане мажоритарна системата при абсолютно мнозинство в два тура. И дават за пример 2009 година, когато имаше избор на 31 или 2 народни представители, когато ГЕРБ и ДПС само взеха мандати. Тоест, посочваха, че ДПС би било заинтересовано да подкрепи такава промяна. Да, може да се каже, че от гледна точка на тясно партийния интерес, ние за нас би било добре да има такава система. Но ние не изхождаме от нашия тесно партийния интерес. Ние изхождаме от наистина от националния интерес, от това дали една такава система няма да доведе до допълнителни, невиждани до сега деформации в политическото представителство. Нима искаме наистина да превърнем българската политическа система в
в монополистична или олигополистична, т.е. да има потенциална възможност една партия да вземе всички мандати или две или най-много три партии да си разпределят всички мандати, да има смазващо мнозинство, например, на една политическа сила, без всякаква възможност на останалите политически сили да влияят върху вземането на политическите решения. Дали искаме наистина по този начин да бъде накърнен основният конституционен принцип за политическия плурализъм в България, като създадем предпоставки за своеобразно връщане към системата партия-държава, към която евентуално би ни тласнало прилагането в чист вид на мажоритарната избирателна система в два тура, която се предлага и която е била одобрена на референдума. Ето това са въпроси, на които трябва да се дадат отговори, трябва да се отчитат последиците от евентуалното прилагане на тази система при българските условия. Как пак казвам, тук има в България, ние имаме явление като контролиран вот, като купуване на гласове, особено когато става въпрос за малки избирателни райони, сравнително малък кръг избиратели, когато могат да техния вот да излъчи даден кандидат. Корпоративният вот, контролираният вот има сериозно влияние. И тогава може да се натъкнем на абсурдни казуси, при които в даден район да бъде избран не политически най-достойният кандидат, а този, зад който е застанал най-крупният бизнесмен в района. Добре, но всичките тези доводи, които вие току-що изтъквате, защо не бяха казани по време на предизборната кампания? Да бъде едно разяснение към хората, защото някои от тях сигурно не са разбрали точно какво може да се случи. И в този момент сега, ако вие кажете да, добре, не е 12 000 гласа задължение ние да го направим промяната на избирателната система, срещу вас се обърнат доста негативни настроения. Ще кажат, ето, народа гласува, пък те, политиците, не искат. Ами, вижте, все пак народът гласува, но отговорност на тези, които са избрани от народа, е да все пак да преценят и да решат това, което е най-подходящо, отговаря на дългосрочният национален интерес. Защото в противен случай може наистина да се стигне до референдума по принцип е едно много, много силно оръжие, но с което трябва да се борави много внимателно. Тъй като виждате първо, че когато например референдума съвпадне с друг вид избори, ето не успя да се проведе същинска разяснителна кампания. Вие затова не случайно питахте защо нямаше кой да обясни на хората. Еми нямаше, защото всички бяха заети с кампанията с президентските избори и почти никаква кампания разяснителна не се проведе за референдума и за залога, който той крие. И сега изведнъж стана ясен резултат, изведнъж политическите сили ахнаха и се сетиха, че нещата, които бяха предмет на референдума, са достатъчно сериозни и с много сериозни последици, ако бъдат приети в този чист вид. И сега вече и експертите включително започнаха да надигат глас. Добре, да ви попитам и за други два въпроса, които са страни от актуалните политически теми, но днес се случи нещо доста тревожно. В бежанския център в Харманли избухна бунт. Това е първи подобен случай, но може да се окаже, че не е последен. Вие как виждате нещата? Да, това са тревожни събития, които се разиграват в бежанския център в Харманли. И те показват, че действително България вече е сред държавите. Тя не е спестено да се сблъска с проблемите, с които се сблъскват всички останали европейски държави, в които има значителни емигрантски групи или общности. Така че просто българското общество трябва да свикне, че на нейна територия има хора, на които трябва да се обръща внимание, с които трябва да, които трябва да бъдат отчитана как те живеят, при какви условия, как биват третирани и евентуално какво им се предлага като алтернатива, като възможности от тук нататък за продължаване на тяхното пребиваване или пък
продължаване на пътя им към Европа или връщането им в страната политическа. Въобще, българското общество трябва да свикне да живее с подобен ряд проблеми. Не трябва да се драматизира ситуацията, не трябва да се подценява. Трябва да се подходи отговорно и държавнически и да се намери час по-скоро с механизмите, средствата за успокояване на ситуацията, за възстановяване на диалога между институциите и тези бежанци, които са настанени в тези центрове, за да може да продължи работата по тяхното обработката на техните казуси. Вие предлагате, може би, един по-либерален подход, такъв какъвто е се среща в западноевропейските страни. Но знаете, че сме на Балканите и при такава ситуация, бунт на бежанци, много българи ще скочат и ще кажат, дайте по-строги мерки, затворете ги там, нека да не излизат, и много поддръжничи ще имат тези политически сили, които ще поискат такива мерки. Да, но ето виждате, самия бунт е предизвикан точно от това, за което вие споменахте. Беше им забранено за няколко дни да напускат лагера, въобще беше им ограничена свободата на придвижване и това предизвика този бунт. Тези хора явно не искат, не желаят да бъдат третирани като затворници, като хора, на които са им ограничени правата и свободите. И затова това поражда напрежението. Затова трябва да се седне и ясно да се дефинира режима, при който те на който те ще трябва с който трябва да се съобразяват и правата, които имат, задълженията, които имат, и обществото трябва да бъде също така наясно, че от една страна, да, това са хора, с които имат определени ограничения, но също така имат и права. Те не са затворници, те не са престъпници и към тях не може да се подхожда по начина, по който се подхожда, например, към затворници. Последен въпрос с кратък отговор, ако е възможно от ваша страна. Европарламентът днес призова да се спре временно преговорите с Република Турция за членство в Европейския съюз. Пак поради такива причини, след опита за военен преврат там, бежанската криза, нерешените въпроси, репресиите срещу инакомислените, всичко това се отрази в това решение на Европейския парламент. Да, за съжаление Европейския парламент прие днес резолюция, която няма задължителен юридически обвързващ характер, с който се предлага, препоръчва на Европейската комисия и на Европейския съвет да замрази преговорите за членство на Турция към Европейския съюз. Аз коментирах и пред ваш репортер, че това е лош сигнал се дава с една такава резолюция, най-вече към онези среди в турското общество, които действително желаят и неотлъчно са работили и работят и до сега за това Турция да приключи успешно преговорите. Турция наистина да отговоря на изискванията, на препоръките, на условията за членство и да покрие стандартите. Това ще налее вода в мелницата точно на евроскептиците, на тези, които тласкат Турция в обратна посока. Това ще демотивира като цяло турското общество и няма да допринесе по никакъв начин за подобряване на ситуацията. Напротив, аз мисля, че ако останат преговорите с Европейския съюз са най-добрият стимул, най-ефективният механизъм, който стимулира Турция и всяка като държава преговаряща да продължи с реформите, да продължи с усилията, иначе, за да може някой ден да се подготви, отколкото сега, ако бъдат прекратени преговорите, това ще бъде наистина, ще донесе само негативи и само отдалечаване на вече на Турция от каквото и да е перспектива за членство. Благодаря ви, господин Казак, за това участие в днешното издание на темите. Така завършваме днес.